Ще ми коментира снимките после. Че съм била страхотна. Моля ти се. Котенце. Хареса ли ти вчера спиралата? Много добра, нали? Супер. Сега ще дам още нещо. Виж сега. Трябва да си топа на купона. Всички за тебе говорят, всички мълчат. Първо. Никакъв околочен крем. Това е само за някакви... Аз казах, че това червило. Слушай сега. Слушаш ме, какво ти обяснявам. И всички са твои. Вчера не ми гледа и казах, ма като не ме слуша, после чуеш, що не изполучава. В събота ми гледаха на Таро. Какво ми обяснява на мене, бе? На мен ще ми говори за любов. Тя въобще не ме познава. Шуши, я дай от това розово червило. Аре ма Шушана, какво с нас това червило? Колко време? Не от това. Долна малина ми дай. Горната е по-контраст. Не от това. Взимаш си Golden Rose. Това е хита в момента. Чуеш какво ти обяснявам? Виж ми на мене. Топ. Браво ми има топ си. Ставай, заминавай.